Високо, може би, или може би е наред звука. I'm very happy to be here this morning. Много съм щастлив, че съм тук сред вас тази сутрин. I consider this a very great honor И смятам това за изключителна чест. to be with brothers and sisters in Jesus Christ from very different part of the world. Да бъда сред братя и сестри в Исуса Христос в една така различна част от моя свят. So if you don't mind, I'm going to pray one more time. Така че ако нямате нищо против, бих искал и аз за кратко да се помоля. And ask the Lord for help И to да preach. помоля Господа за помощ сега в моето послание към вас. Let's pray. Нека да се помолим. Father in heaven, Скъпи Отче в небесата, we thank you for your grace to us through Jesus. благодарим Ти за благодатта Ти към нас чрез Исус. You have saved us from our sin Ти си ни спасил от греховете and brought us to yourself. и си ни привел при себе си. We thank you for giving us life, Благодарим Ти, че си ни дал живот. and we thank you for giving us your word. Благодарим Ти, че си ни дал Словото Ти. I pray now for strength to preach your word. И сега се моля за сила да проповядвам това Твое Слово. And I pray for these people to receive your word И се моля за всички, които слушат, да приемат Твоето Слово. and for you to build your church in Varna. Моля се Твоята църква в Варна, Ти сам да я градиш и да стане по-силна. Speak to us, Lord, for your servants are listening. Говори ни, Господи, защото Твоите слуги слушат. In the name of Jesus, amen. В името на Исус, амин. I've been asked to preach just one message. Помолиха ме да проповядвам едно единствено послание. Nothing before and nothing after. Нищо, което идва преди него и нищо, което ще последва. Едно единствено слово. And in a church that's not my church, И то в една църква, която не е лично моята църква, in a language not my language, на език, който не е моя език. and in a country where most people do not have a living faith in Jesus. И то в една страна, където повечето хора нямат жива вяра в Исус. So what am I to say? И така, какво мога да кажа? What would you say? Какво вие бихте казали? For me, there is one truth of such importance За мен има една единствена истина, която е от толкова голяма и изключителна важност, that I could bring to you. че това е единственото нещо, което си струва да ви кажа тази сутрин. This truth is something all of us need to be reminded of over. И това е истина, която не е нова, но трябва всеки един от нас да си я припомня отново и отново. And this truth is the only truth that Bulgarians can hear and receive and be saved. Това е единствената истина, която българите трябва да чуят, да приемат и да бъдат спасени. There is not another truth for people to be forgiven and made right with God. Няма друга истина, чрез която хората да бъдат спасени и да бъдат оправдани пред Бога. So this is very important. Така че това, което имам на сърце да кажа, е страшно важно. The Apostle Paul Апостол Павел says this idea in 1 Corinthians chapter 15. говори за това в първо послание към Коринтяните, 15 глава. He says this. И казва следното. Now I remind you, brothers, of the gospel I preached to you, which you received, in which you stand, and by which you are being saved, if you hold fast to the word I preached to you, unless you believed in vain. For I delivered to you as of first importance what I also received. Още, братя, напомням ви благовестието, което ви проповядвах, което и приехте, в което и стоите, чрез което и се спасявате, ако го държите, според както съм ви го благовестил, освен ако напразно сте повярвали, защото първо ви предадох онова, което и приех. Paul reminds the Corinthians of what he reminds them of the gospel message. This is first importance. И така апостола казва на коринтяните, това е нещото, което трябва да помните. Това е от първостепенна важност. Благовестието. And it's first importance because it's a message of salvation. И то е от първостепенна важност, защото представлява послание, което ще ви спаси. And church, this is what I want to remind us of
this day. И така, скъпи братя и сестри, това е, което искам да ви напомня, да си напомним всички днес. So that we all would continue to believe in it. Така че всички ние да продължим да вярваме твърдо в него. And tell it to others in this new year. Да го казваме и на другите, да го споделяме през тази нова година. The message I want us to look at is in Romans chapter 3. Това слово, думите, на които бих искал да се спрем по-подробно, се намират в Римляни, 3 глава. Verses 21 to 25. От 21 до 25 стих. Paul says here. И ето какво казва апостола. But now the righteousness of God has been manifested apart from the law, although the law and the prophets bear witness to it. The righteousness of God through faith in Jesus Christ for all who believe. For there is no distinction, for all have sinned and fall short of the glory of God, and are justified by his grace as a gift through the redemption that is in Jesus Christ, whom God put forward as a propitiation by his blood to be received by faith. А сега и независимо от закона се яви Божията правда, за която свидетелстват законът и пророците, а именно Божията правда чрез вяра в Исус Христос, за всички и на всички, които вярват, защото няма разлика, понеже всички съгрешиха и не заслужават да се прославят от Бога, а с Неговата благодат се оправдават даром чрез изкуплението, което е в Христос Исус, когото Бог постави за умилостивение чрез Неговата кръв, посредством вяра. Това направи, за да покаже правдата си в прощаване на греховете, извършени до тогава, до когато Бог дълго търпеше. I want us to see two big truths from this text. Иска ми се да обърнем внимание на две големи истини от този текст. Number one. На първо място. Everyone is a sinner before God. Всеки е грешник пред Бога. Абсолютно всеки един човек. Number two. Втората истина. Every sinner can be made right with God through Jesus Christ. Всеки грешник може да бъде оправдан чрез Исус Христос. Let's look at our first truth. И така, нека да се концентрираме на първата истина. Yeah. Better? Yeah. All right, great. Okay. Чудесно, може да се чуваме по-добре. Let's look at our first truth. И така, да обърнем внимание на първата истина. In verses 22 and 23. В 21 и 22 стих. Remember, Paul says this. И така, да не забравяме какво казва апостол Павел. There is no distinction, for all have sinned and all fall short of the glory of God. Няма никаква разлика, защото всеки един, всички са грешили и не заслужават да се прославят от Бога. What Paul says is clear. И това, което апостол казва, е категорично, просто и ясно. All people are sinners before God. Всички хора са грешници пред Бога. The Bible condemns every one of us. Така че това значи, че Библията заклеймява всеки един от нас, казва, че е грешник. It doesn't matter your race, няма значение от каква раса си, gender, какъв пол си, age, каква възраст си, sexual orientation, каква ти е сексуалната ориентация, education, дали имаш образование или нямаш, rich or poor, дали си беден или си богат. No distinction. Няма никаква разлика. There are no exceptions given. Nothing. Everyone's the same. Всеки е еднакъв. Всички сме грешни. The Bible says every one of us is a sinner. И така, Библията ни казва, че няма нито един праведен. Here, Paul gives two reasons. И така, тук апостола дава две причини. Why he says everyone is a sinner. Поради които той казва, че всеки човек е грешник. All have sinned. На първо място всички са грешиха. And all fall short of God's glory. И всички не заслужават да се прославят от Бога.
We are all sinners because every one of us has committed sin after sin after sin. Всички сме грешници, защото сме вършили грях след грях след грях. We've all hated God. Всички ние в даден миг от живота ни сме мразили Бога. We've hated other people. Даже сме мразили и ближните. We've been envious. Били сме завистливи, Angry. гневни, We've gossiped. клюкарствали сме, We've lied. лъгали сме, We've stolen. крали сме, We've been prideful. били сме пълни с горделивост. We've all committed idolatry. И ние всички по някакъв начин сме извършвали идолопоклонство. But Paul also says that we are all sinners because we all fall short of God's glory. Но апостола казва, че всички сме грешни и защото не заслужаваме да се прославим от Бога. We do this when we put other things before God. Ние съгрешаваме, когато слагаме други неща пред Бога. When we worship other things than Когато God. се покланяме, когато са ни скъпи други неща, а не Бог. When we are happier in things rather than in God. Тогава, когато сме по-щастливи от материалните неща, които имаме, а не в Бога, в който имаме своята радост. Our hearts naturally love other things more than God. Нашите сърца по един естествен начин обичат притежанията, вещите, другите неща, а не Бога. This is why we all fall short of God's И това е glory. причината, поради която всички ние падаме ниско и не заслужаваме да се прославим от Бога. So here, this much is true. И така тук това ни се казва и е истина. All people are sinners before God. Всички хора са грешни пред Бога. If this is true, then it is a big problem. Ако това е вярно, имаме огромен проблем. Because if God is holy and just, Защото ако Бог е свят и справедлив, like the Bible says he is, точно както в Словото ни се казва, че Той е и това е Неговата същност, then he can't let us into his presence. тогава по никакъв начин не може Той да ни допусне в своето присъствие. And he can't allow guilty actions to not be punished. И не може да позволи нещо, което е лошо и грешно, да остане ненаказано. God must punish us for our sin. Действително Бог трябва, длъжен е да ни накаже за греховете. And God must cast away sinners forever. И ако следваме тази логика, трябва Господ да премахне грешниците от себе си завинаги. Otherwise, God would not be God. В друг случай, иначе, Бог няма да бъде Бог и няма да бъде свят. This is why Paul says the wages of sin is death. Именно за това апостола казва, заплатата за греха е смърт. Because of our sin, we have only earned hell. Заради нашия грях, единственото нещо, което сме си придобили, е ада. No question. И това е безспорно. So do we have hope? И така, предвид тази мрачна картина, имаме ли някаква надежда? Do Bulgarians have hope? Българите има ли нещо, за което да се хванат и да се надяват? Or do we only have a hopeless future? Или ни чака само едно бъдеще, което е мрачно и безнадежно? Because God's wrath is coming. Защото Господ идва, Той със сигурност идва. And we will only see it forever. И ще го видим това, и ако сме извън Него, ще сме завинаги далеч. But we need not be sad because there is hope. Но не трябва да сме тъжни, защото надежда има. Because Paul tells us that all people, every sinner, И апостола ни казва, че всеки човек, всеки грешник can be made right before God and have their sins forgiven through Jesus Christ. може да му бъде простено, може да бъде чист, и това става чрез Исус Христос. That is good news. И това е добрата вест, това е благата вест. Let's look at the verses again Нека пак да прочетем стиховете. to see this truth in Romans 3.
за да видим тази истина, която е в Римляни 3 глава. So that we can be reminded of what we believe in. Така че да ни се напомня непрекъснато на това, което ние вече вярваме. And what we should tell to others. И да ни се напомня това, което трябва да споделяме с другите. So that they can be saved. Така че и те също да бъдат спасени. Looking at verse Romans 3. И така да видим в 3 глава. It says this, but now the righteousness of God has been manifested apart from the law, although the law and the prophets bear witness to it, the righteousness of God through faith in Jesus Christ for all who believe. Да, и се казва, че независимо от закона се яви Божията правда, за която свидетелстват закона и пророците. Божията правда, чрез вяра в Исус Христос за всички, които вярват. See how Paul says, but now, at verse 21 in the beginning? Виждате ли как в 21 стих, в началото се казва, а сега? His point is that in the past, people were condemned. Идеята е, че в миналото хората са живели под проклятие. Because of the law. Заради закона. It said, don't steal. Защото закона е казвал, не кради. We stole. Обаче ние сме крали. Condemned. И съответно имаме печат, който значи грешен, заклеймен. But now God has acted. Но сега се казва. And the situation changes. Е различно. Ситуацията се е променила. God Almighty has made a way. Бог Всемогъщия е направил начин, дал е път. He's made a way to uphold his justice. Намерил е начин, така че неговата правда да бъде държана високо. To punish sin, but not punish sinners. За да може греха да бъде наказан, но грешниците не. That is good news. И това е благата вест. And it is for all people. И това е за всички хора. All people can be made right with God through faith in Jesus Christ. Всички хора могат да бъдат спасени чрез вяра в Исус Христос. Оправдани. That is the great hope of the gospel. И това е великата надежда на благовестието. If you believe in Jesus, you'll be made right before God. Ако вярваш в Исус, значи, че си праведен пред Бога. Praise the Lord. Слава на Господа. But church, what does it mean to have faith in Jesus? Но какво значи да имаме вяра в Исус? When we look to Jesus in faith, what are we trusting in? Тогава, когато гледаме на Исус чрез вяра, в какво всъщност вярваме? На какво се доверяваме? That's the question. Това е нещо, което трябва да се запитаме. This is what Paul makes clear for us. И апостола много ясно ни дава отговор. In verses 24 and 25 in this chapter. В същата глава, стихове 24 и 25. Let's look again. И така, нека пак да ги видим. Paul says this in verses 24 and 25. В 24 и 25 стих апостол Павел казва следното. There is no distinction. All have sinned and fall short of the glory of God. Няма разлика, всички са грешиха и не заслужават да се прославят от Бога. But are justified by his grace as a gift. Но с неговата благодат се оправдават даром Through the redemption that is in Jesus Christ. Чрез изкуплението, което е в Христос Исус. Whom God put forward as a propitiation by his blood to be received by faith. Когото Бог постави за умилостивение чрез неговата кръв посредством вяра. Paul makes three statements here. И така апостолът тук прави три изявления, твърди три неща. That make clear for us what we put our faith in Jesus. И ако ги проумеем, ще ни е ясно в какво всъщност вярваме, тогава когато казваме, че вярваме в Исус. Number one. На първо място. Sinners are justified by the free gift of God's grace. Грешниците се оправдават даром, чрез благодатта. Даром, без пари, без нищо, което да се плати. This means what God gives, you cannot earn. Това значи, че онова, което Господ иска да ви подари, вие не може да го спечелите, да го заработите и да платите за него по никакъв начин. You cannot work for it. Не може да работите за него.
you are not good enough to get it. Не сте достатъчно добри, че да го заслужите. God gives this gift out of his kindness. Така че от своята благост, от своята милост, Бог даром дава този дар. To sinners like you and me. Дава го на грешници, като вас, като мен. We are justified in God's sight by his grace alone. Ние сме оправдани пред Бога само заради Неговата благодат, единствено. This word justified И тази дума оправдани means that men are made, or they're said to be right by God with no guilt. означава да се каже, че човек стои пред Бога без вина и е напълно праведен пред Него. Това значи да бъдеш оправдан. Paul has the idea of a courtroom. Павел тук дава една идея за съдебна зала. God is the judge giving a new verdict. Всъщност Бог е в ролята на съдията и той дава една нова присъда. In the past, В миналото we were declared guilty by God. е било казано, че ние сме виновни. But now, Обаче сега, through this gift, чрез този дар, който Бог ни дава, he says, innocent. той казва, невинни сте. This new verdict is the gift that God gives to us. И тази нова присъда е самия дар, който Господ ни дава. It's out of his grace and kindness. И това е само заради Неговата благодат, заради любовта Му. But how is it that God can freely change a verdict? Но как става така, че Господ е така спокойно да може да промени напълно една присъда? It's not just to just let a sinner go. Не е справедливо един грешник да се остави така, просто да се отиде, без наказание. It's not just to say that a sinner is innocent. Не е справедливо да се каже, че този грешник е невинен, когато е виновен. If God is just, he cannot let sin go unpunished. Но ако Бог е справедлив, наистина той не може да остави греха да замине, да не се смята, без да има наказание. It's just not right. Просто не е правилно, не е справедливо да стане така. And that's true. И това е наистина вярно. But what we will see is that there's great news. И това, което ще видим обаче, че имаме благовестие, блага, добра вест. Because of what Jesus has done, Заради това, което Исус е направил за нас. God can justly change our verdict. Господ може справедливо да промени нашата присъда. Number 2. И така, на второ място. This comes through the redemption of Jesus Christ. Това идва чрез умилостивението. Чрез изкуплението, което е в Христос Исус. Paul says how God can change a sinner's verdict. Павел ни казва как Господ може да промени присъдата на един грешник. In verse 24. В 24 стих. Look with me there. Вижте пак какво се казва. А с Неговата благодат се оправдава даром чрез изкуплението, което е в Христос Исус. Through the redemption. Чрез изкуплението, което е в Христос Исус. That word through И тази дума чрез is key. е ключова. The way God can change our verdict Защото начинът, по който Господ може да промени нашата присъда, is through the redemption е чрез изкуплението, of посредством изкуплението на Исус Христос. of Jesus Christ. This means that the free gift God gives to us, Това значи, че безплатният дар, който Господ така щедро ни дава, our new verdict, нашата нова присъда, is on the basis of what Jesus has done to redeem us. е възоснова на това, което Исус е направил, за да ни изкупи. So this word redemption, Така че тази голяма дума изкупление it has this idea of removing. има идеята в себе си да премахнеш нещо, да го отстраниш. You take from here and put here. Вземаш го от едната страна и го поставяш на другата страна. It's like a family who adopts a child. Също както едно семейство, което решава да осинови дете. The child was on the street, Детето е било на улицата, abandoned,
изоставено, left to die. оставено да умре. But a new family comes. Но идва едно ново семейство. They redeem them from the И те го street. вземат го от улицата. They didn't have hope. Няма ли са надежда? And they bring them into their family. Обаче го вземат и го привеждат в своето семейство. Дават му надежда. And they have hope and new life. И сега имат нов живот и надежда за този нов живот. So in a similar way, Така че по един подобен начин Christ redeems us. Христос ни изкупва. We were once under God's wrath. Защото някога ние сме били под Божия гняв. He takes us up and places us here. Обаче Той ни взема от това място и ни я поставя на друго място, при себе си. And we receive only God's grace. И получаваме единствено и само Божията благодат. Christ moves them from guilty. И така Христос ни казва вече, не сте виновни. He redeems them to innocent. Вече сте невинни, защото аз съм направил това за вас. That's awesome. Не, и това е страхотно. But again, how can he do that? Но пак, как може, как е възможно Той да направи това? How can God who is just Как може един Бог, който е справедлив, move from wrath to grace? как може да се премине от едно място на гняв към едно място на благодат? Because if God is just, wrath still needs to be on sinners. Така че, ако Господ е справедлив, тогава гнева си остава да тегне върху грешниците. Няма как. So how does God do that Но fairly? как Господ може да направи тази трансформация, това прехвърляне? Как става? This is the third point. И така, това е другото нещо, на което да обърнем внимание. Again, we look at verse 25. И така, този път сме на стих 25, Paul says this, в който Павел казва следното. whom God put forward as a propitiation by his blood. Него, Исуса, Христос, Бог постави за умилостивение чрез Неговата кръв посредством вяра. God gives us grace Бог ни дава благодат through the redemption of Jesus чрез изкуплението на Исус, by his being a propitiation чрез това, че Той сам е умилостивение in our place. вместо нас. It's a complex thought, I know. Така че наистина малко тази мисъл е сложна за схващане, но това е истината. That's Paul, so yeah. Все пак говорим за апостола Павел. Той не харесва лесните неща, така че това е сложната картина. So the word propitiation, И така тази дума умилостивение it refers to an object отнася се за един предмет, that absorbs anger and wrath. който поема в себе си и се напоява с този гняв, с тази ярост, която е от Бога, In the place of something else. вместо нещо друго. Your pastor told me a story on the way here this morning. Тази сутрин, докато идвахме насам към църква, вашия пастор ми разказа една история. He said in school there was a bully who used to hit other kids. Каза ми, че в училище имало едно дете, което обичало да тормози другите, да ги бие. He would headbutt them. Обикновено отивал при другите деца и ги удрял силно с глава, грубо. He would grab them by the collar and hit them in the teeth. Хващал ги за яката и ги удрял право в зъбите, силно с глава, с чело. Your pastor saw this. И пастор Георги е видял това. He did not like it. Разбира се, не го е харесал изобщо, не е одобрил. So he runs over Така че притичал and he puts his hand in front of this other child. и сложил ръката си точно пред лицето на това дете, което е щяло да бъде ударено. And the bully, his head hits pastor's hand. И тогава онзи, който е бияча, се ударил, ама право в ръката на пастора. It did not hit the other kid. И по този начин другото дете е останало запазено, защитено. Ръката го е спасила. That's what propitiation means.
Давам ви този пример, защото това значи умилостивение. Your pastor's hand absorbed the impact. Тази ръка на пастора, всъщност тя може да се каже, че е приела удара. So the student behind him Така че детето зад ръката did not get the impact. не е разбрало нищо, не е получило нищо, защото цялата сила е стоварена върху ръката. That's what Jesus has done for us. Именно това е направил Исус за нас. On the cross, На Jesus кръста absorbed Исус е поел върху себе си God's wrath and anger. Божия гняв и ярост. So when Paul says that Jesus is a propitiation by his blood, И така тогава, когато апостола казва, че Исус е умилостивение чрез неговата кръв, Paul means that on the cross, Павел има предвид, че на кръста the Father poured out his anger Бог and Отец wrath е излял своя гняв напълно върху Исус. that was directed at his people's sin. Това е бил гняв, който е насочен към греха на неговия народ. Jesus received it. Обаче Исус е този, който го е поел. He took on all of it. Той е приел напълно целия гняв. He absorbed all Той of е it. поел, пропил напълно, се е поставил на мястото. На Our наше debt, място. our debt of death that we earned И така, нашия дълг, все едно, за смърт, нещо, което ние дължим, has been paid fully by Jesus. този дълг е бил платен напълно, до последно и изцяло от Исус. Jesus absorbed it all. Исус е поел абсолютно всичко. All of eternity's hell Christ hit. He took it. Можете ли да си представите целият гняв, цялата ярост на вечността? Христос е застанал и е казал, аз го поемам всичко. Върху мене да падне. So that we don't have to. Направил го е, за да не можем ние да го почувстваме върху себе си. That's the free gift God gives to us. Това е дарът, който Бог ни дава. He gives Безплатно. this to everyone who believes. На всеки го дава, на всеки, който вярва. The wrath-taking sacrifice of Jesus Тази жертва, която е станала заради това, че Исус е поел върху себе си Божия гняв. This redeems sinners from wrath to grace. Тази жертва е тази, която взема грешника от мястото на гнева и го преселва в едно място на благодат. This sacrifice has purchased our new verdict. Тази жертва всъщност е закупила, платила е цената за тази нова присъда, която Бог ни дава. We are called innocent И така Бог ни дава нова присъда и ни нарича невинни because of what Jesus has done on the cross. заради делото на Христос на кръста. So this is what Paul is calling us to believe. Така че към това ни призовава Павел да вярваме. We are called to put our faith in the sacrifice of Jesus. Призовава ни да сложим вярата си в жертвата на Исус. We are called to put all of our hope Призовава ни да сложим цялата си надежда, and all of our trust in цялото си доверие the work of Jesus Christ. в делото на Исус Христос. We are to believe Ние трябва да вярваме, that we are only made right with God through Jesus. че можем да станем праведни пред Бога само и единствено чрез Исус. Only because of his sacrifice. И само и единствено заради Неговата жертва. We are to believe Ние трябва да вярваме, that only by his wounds че само чрез Неговите рани are we healed. ние сме изцелени. We are to believe that only Ние трябва да вярваме, his bruises че само с Неговите наранявания, give us peace with God. само те всъщност са тези, които ни дават мир с Бога. Only Jesus is our hope and rest. Единствено Исус е нашата надежда и нашето място на покой. And when we believe in this sacrifice, И тогава, когато вярваме в жертвата, God gives it to us Бог ни я дава на нас through our faith. чрез нашата вяра. So God's wrath can be removed Така че Божия гняв да бъде вдигнат, because his justice has been met. защото Неговата справедливост е изпълнила своите условия, била е удовлетворена. So now
God can bring us to him И така сега Господ може да ни я приведе при себе си, as innocent children като едни невинни, чисти деца, to forever enjoy his presence. за да може да се наслаждаваме на присъствието му завинаги. And this is only because what Jesus has done. И това е възможно само и единствено заради делото на Исус. Jesus paid our penalty. Наистина Исус плати за нашето наказание. What a God. Какъв Бог! What a Savior. Какъв Спасител само! What a salvation. Какво спасение! What a God. Какъв Господ! And don't miss how great this news is. Не, пропускайте да усетите колко велико е благовестието. Because it is for everyone who would believe. Защото е за абсолютно всеки, който вярва. No exceptions. Без никакво изключение. Church, this is the message we need to be reminded of. Това е посланието, което трябва да ни се напомня отново и отново. Everyone is a sinner before God. Всеки е грешник пред Бога. But every sinner can be made right with God through Jesus. Всеки грешник може да бъде праведен пред Бога чрез Исус. That is wonderful news. И така това е страхотна вест. This is what we need to believe in this year. В това трябва да вярваме и през тази настъпваща година. This is what we need to be encouraged to share with others. Това трябва да бъдем насърчени да споделяме с другите. I will say it one more time. И ще го кажа още веднъж. Everyone is a sinner before God. Всеки е грешник пред Бога. But every sinner can be made right with God through Jesus. Но всеки грешник може да стане праведен пред Бога чрез Исус Христос. That's the great news of the gospel. Това е благовестието. Now let me say a few words about how we can apply this to our lives. Нека само да кажа няколко думи за това как може да приложим благовестието в нашия живот. I know that there might be a few people here this morning. Мисля, сигурно има хора сред нас тази сутрин, who do not believe in what we've seen. които не вярват в това, което сме казали току-що. I would plead with you, turn from your sin. Моля ви, умолявам ви да изоставите греха си Believe in the gospel of Jesus и да Christ. повярвате в Евангелието, в благовестието на Исус Христос. Run from your sin and run to Jesus. Бягайте далеч от греха си и бягайте право в обятията на Исус. Trust him to be your only hope. Доверете му се да бъде ваша единствена надежда. Do not think you can work hard enough. Не си мислете, че може би ако работите повече, ако сте по-усърдни, You cannot be good enough. може би ще стане нещо, защото никога няма да бъдете достатъчно добри. You can't go to church enough. Не може да отивате на църква достатъчно дълъг период от време и на достатъчно много служби. You cannot pray enough. Не може да принасяте достатъчно молитви. You can never make yourself right before God. Никога със свои сили не може да направите себе си праведен пред Бога. Because there's only one way to God. Защото има един единствен път към Бога. And it is through Jesus Christ. И това е чрез Исус Христос. Jesus is the way, the truth and the life. Защото Исус сам е казал, аз съм пътя, истината и живота. No one comes to the Father but through him. Никой не идва при Отец, освен чрез мен. So if you hear his voice this morning, И така, ако тази сутрин чуете Неговия глас, do not harden your heart, не закоравявайте сърцата си, but call on the name of Jesus and be но saved. призовете името на Исуса и бъдете спасени. Second, church, I want to encourage you Искам да ви насърча to continue to rest in the gospel. да продължавате да се наслаждавате, да имате покой и спокойствие в благовестието. So in this new year, it will be your only hope before God. Насърчавам ви благовестието да е единствената ви надежда през тази идваща 2017 година. The gospel isn't only for new believers, Благовестието не е само за нови вярващи. but it's something for every one of us, Това е нещо, което е ценно за всеки един от нас. every day of our lives. Всеки ден от живота ни. Because the gospel is the power by which we are being
saved. Защото благовестието е силата, чрез която ние сме спасени и чрез която ние биваме сега, в този момент, спасени. Такъв е залога на глагола на английски, че това се случва сега. It is the hope in which we now stand. Надеждата, която ние сега имаме, надежда, чрез която сега се спасяваме. You don't leave the gospel behind. Няма как да оставите благовестието зад себе си, To take up other truths. за да приемете и да следвате други истини. Because everything that God has done Защото всичко, което Господ е направил вече, is doing сега в този миг върши and will do и ще извърши, is in Jesus Christ. е в Исус Христос. So in this new year, И така, през тази нова година, we need to think that rather than leaving the gospel, трябва да се замисляме за това, а вместо да изоставяме и слагаме благовестието някъде на страни. we will go deeper into it. А по-скоро ви насърчавам да вникваме все по-дълбоко и по-дълбоко в него. And continue to grow in our knowledge И да продължаваме да растем в нашето познание of the gospel. за благовестието. So this year, Така че тази нова година, let us work hard to study the Bible, нека да сме усърдни в изучаването на Божието Слово, to see the beauties of the gospel за да видим красотата на това благовестие in the glory of Jesus Christ. и славата на Господ Исус Христос. But church, Но, мили братя и сестри, църква, this message cannot be contained in these four walls. това послание не може да бъде задържано само между тези стени, само в тази сграда. If in this new year, Ако през тази нова година, like we prayed earlier, както малко по-рано се молихме, you want to see the city change, искате да видите вашия град променен, you want to see the country you love искате да видите държавата, която толкова обичате, transformed by God, преобразена чрез Бога, then you must тогава вие задължително трябва share this message with them. да споделите това послание. It will not happen any other way. Защото няма друг начин, по който посланието да стигне до другите, освен чрез вас, освен чрез нас. As Paul says in Romans chapter 10, Както казва апостол Павел в Римляни, 10 глава, everyone who calls on the name of the Lord will be saved. всеки, който призове името на Господа, ще се спаси. But how can they call on him Но как могат да го призоват? in whom they've not believed? Как обаче ще призоват този, в който не са повярвали? And how are they to believe in him И как ще повярват if they've never heard of him? за този, за когото не са чули? And how are they to hear А как ще чуят, unless someone preaches to them? без някой да им го каже? And how are they to preach А как ще проповядват, unless they go? ако не бъдат пратени? As it is written, Както е писано, how beautiful are the feet of those who preach good news. колко са прекрасни нозете на тези, които благовестват доброто, благовестието. If Bulgarians are to believe and be saved, Ако българите могат да бъдат спасени чрез своята вяра, in this new year, през тази нова година, it will only be because people like you това ще стане само защото хора като вас share the gospel. споделят благовестието с тях. No other way. Няма друг начин. You might be thinking, Може би си мислите, but I'm not gifted. аз нямам чак такива дарби. I'm not skilled. Не съм чак толкова талантлив. Or maybe I'm not a pastor. Или може би си казвате, ама аз не съм пастора, I'm not a missionary. не съм мисионер, So I can't or I don't have to do this. така че това нещо не касае мене, не се отнася за мене. Не трябва да го правя. But know that God calls Но знайте, че Бог призовава. ordinary Christians like us Призовава най-обикновени християни, като нас, to this ministry. към това служение. Listen to what Paul says Вижте какво казва апостол Павел in Ephesians 4. в 4 глава на Ефесяни. And Jesus gave the church
apostles, prophets, evangelists, shepherds, and teachers to equip the saints for the work of ministry, to build up the body of Christ. А Исус даде на едни да бъдат апостоли, други пророци, други пък благовестители, а други пастири и учители с цел да се усъвършенстват светиите за делото на служението, за изграждането на Христово тяло. God has given you your pastor and leaders Бог ви е дал вашия пастор и вашите ръководители, to train you за да обучат вас, to do ministry за да може и вие да сте включени в служението. and build this church. И вие да работите за съзиждането на тази църква. So if in this new year И така, ако през тази нова година you feel like you're not skilled enough, се чувствате някак си неуверени, колебливи, че нямате толкова много дарби и заложби, to be a part of this ministry of evangelism, за да бъдете част от това служение на благовестването, then ask your pastor or leaders to help you. тогава помолете пастира, помолете ръководителите да ви научат, да ви кажат какво може да направите. So that you can be trained to do it. Така че да бъдете обучени и действително да се включите в служение. This is why God gives people like your pastor and me to the church. Всъщност това е причината, поради която Господ да поставя ръководители, слуги в църквата, We train you to които go. да обучват другите, за да може всеки да е включен в това служение. So in the new year, И така в тази нова година, reaching this city is not just the work of your pastor. това да се достигне града с благовестието няма как да е дело само на вашия пастир. It's everyone's responsibility. Това е задължение на всеки един от нас. But we can have great hope. Но можем да имаме страхотна надежда. Because remember the words of Jesus. Защото да не забравяме думите на Исус. I have other sheep Аз имам други овце, that are not of this fold. които не са от това стадо. I must gather them also. Аз и тях трябва да прибера, и тях трябва да доведа при себе си. I will call to them. Аз ще ги призова, They will hear my voice. те ще чуят моя глас And they will follow me. и те ще ме последват. His voice will come through your voice. А неговия глас ще дойде чрез вашия глас. Jesus will build his church. Исус наистина ще съгради своята църква. The gates of hell will not prevail against it. И портите на ада няма да надделеят. So do not lose heart. Така че ви моля да не се обезсърчавате. But work hard this year. Но работете усърдно тази година, за да познавате благовестието, To know the gospel. да знаете благовестието, да го разбирате, Believe the gospel. да го вярвате And share the gospel. и да го споделяте това благовестие. Do it for God's glory, И го правете това за Божия слава, for your joy, за наша радост and the good of those who have not yet. и за доброто на тези, които все още не са познали Бога. Let's pray. Нека да се молим. Father in heaven, Отче небесни, we thank you for your grace. благодарим Ти за Твоята благодат. We thank you for your gospel Благодарим Ти за Твоето благовестие and the hope that all sinners и за надеждата, че всички грешници can be made right with you through Jesus. могат да станат праведни пред Тебе чрез Исус Христос. Please grant us grace Моля Те, дай ни благодат in this year през тази идваща нова година to believe the gospel да вярваме в това благовестие and then share the gospel и след това на свой ред да го споделяме с другите, so that your church would grow, така че Твоята църква да расте so that in the land of Bulgaria, и така че в земята на България, just like the waters cover the Black Sea, също както Черно море и водите на Черно море покриват сушата, your glory would cover this land. Твоята слава, Господи, да дойде и да покрие цялата земя. God, build your church. Съгради своята църква, Господи.
and grant us grace to be a part of it. И дай ни благодат, за да бъдем част от Твоето дело. In the name of Jesus, amen. В името на Исус. Амин.